Cere șocolat la Augusto. Вижте, знаете ли какво прави моя колега Митко? Не, дайте, дайте една награда. Ани, дай ми награда, Ани, моля те. Някой знае ли как се казват ето тези малки огнени чушлета? Не. Не, халапеньо, халапеньото е голямо и е месесто. Обикновено италианците готвят сос за паста. Пиперони. И слагат вътре по една такава чушка. Пиперони. Не, малко на италиански, когато кажеш нещо мъничко, как е? Пеперончини. Пеперончини. Вижте сега, Митко, ти даваш ли си сметка, че ако сложиме цялото това количество пеперончини, дори бай Ганьо на път за Иричек, преди да е яло лютата супа, не може да го изяде. Митко, това е за около 10 тигана.